22 години малък или голям срок е това? Ако говорим за български модни бизнес, във всички случаи това е един изключителен опит, който Академията за мода успя да натрупа през годините. И ето, че през 2016 година отново, броени минути преди началото на Златната игла, ние сме тук заедно с вас. Кой ще бъде днешният победител? Ще разберем след малко. Искам да помоля тук на сцената професор Радомир Стойков в качеството си на председател на Академията за мода да заповяда за предстоящата церемония. Заповядайте. Професор Стойков. Първата категория, в която ще бъде връчена Златна игла 2016, е модна къща на годината. Наградата ще бъде връчена от миналогодишния победител в същата категория. Моля госпожа Карина Манолова, старши менеджер, корпоративни клиенти на модна къща Андриус, да заповядаме сцената. Госпожа Манолова, заповядайте. Това е тази годишния победител, ще научим от бизнес дамата Йордана Димитрова, строително инвестиционна компания Мати Касинове, която е и сред най-красивите омъжени дами и носи титлата Мисис България 2012. Заповядайте, госпожо Димитрова. Моля госпожа Йордана Димитрова да обяви първия носител на Златна игла 2016. Игла 2016 в категория модна къща на годината получава Беде Фешън Студио. Аплодисменти за Беде, за Беде Фешън Студио, както е полно. Надява да се получи Бяла Георгиева, създател и дизайнер. Заповядайте на Феде Фешън Студио. Моля госпожа Камина Манолова да връчи статуетката Златна игла на Бяла Георгиева. Също така моля професор Стойков да връчи сертификата на Академията за мода. Микрофона е наш, госпожа Георгиева. Стойков за новата чест, която също държа в момента в своите ръце. Благодаря. С Вяра Георгиева, креативния директор, който стои зад модна къща Феде Fashion House. Как се чувствате с златната игла за модна къща на годината в ръце? Чувствам се щастлива, развълнувана и наистина благодарна на Академията за мода на професор Любомир Стойков и наистина на всички хора, с които имам щастието да работя и споделям всъщност тази награда с тях. Подей ли краси? Повече отговорност или повече така като венец за усилията? Това е едно признание, една тежест, която за мен означава много, защото идва в един момент, в който наистина я чувствам много истинска и много моя. Благодаря за което още веднъж. Вие сте завършила в Милано. Кое е най-ценното, което взехте от обучението там? О, не е възможно да се назове само едно нещо. Това е едно израстване, както личностно, така и професионално. Имах щастието да се докосна до върха на модната сцена и наистина всеки един ден частица от това ми помага. Надявам се да съм все по-добра и да се развивам в това, което правя. Как се промени Феде Fashion House през годините? Как се промени дизайнерката Вяра Георгиева през годините? Променя се много динамично. Промяната в нашия свят на модата е най-добрата дума, така че променя се определено. Какво се вдъхновяваш и за какво мечтаеш? Вдъхновявам се от всички хора, с които работя, от моите близки. Вдъхновявам се от красива материя, от бял лист. Всяко едно нещо за всеки артист може да бъде едно силно вдъхновение, ако е в точния момент, за да стигне до теб. Мечтата? Следващата награда, която гониш?
следващата награда, много награди, много хоризонти. За мен е важно да има цел. Да има цел, да има следваща цел и наистина екипа, с който работя, да продължаваме да се развиваме и да сме щастливи заедно. Тази колекция видяхме много тюл, наслагване на нива и материи. Тя от какво е вдъхновена? Тази, която показахте на сцената на Златна игла 2016. Всъщност тази колекция се роди много спонтанно като идея, точно в Милано, на едно от изложенията, на които ходя, за да намирам инспирации и материи за своите колекции. От едно красиво и ювелирно изработено цвете. Оттам дойде и подарък от много скъп за мен човек на книгата «Малкия принц» на Екзюпери. И оттам «Малкия принц» стана «Малка принцеса» и новата колекция «Little Princess». Пожелавам много успехи и още много вдъхновения. Благодаря ви много. Скъпи гости, продължаваме с награждаването на втория носител на Златна игла 2016. Категорията е моден фотограф, а наградата ще връчи Иляна Флорентин, носител на приза за 2015 година. Къде сте, Иляна? Здравейте, Иляна Флорентин, дами и господа. Името обаче на тази годишния победител ще научим от госпожа Иляна Дразова, която е менеджер в корпоративни комуникации в МТЛ. Очакваме госпожа Дразова да се качи на сцената, крайна също и професор Любомир Стойков да заповяда при нас за награждаването. Госпожо Дразова, моля ви да обявите името на победителя в категория моден фотограф. Носител на Златна игла 2016 в категорията моден фотограф е Костадин Кръстев Котов. Тази награда в моите ръце. Благодаря на академията, благодаря на всички журналисти, които гласуваха за мен. Тази награда не е само моя, тя е за всичките хора, с които работя, а именно стилистите, миогите, физиогите, моделите. Защото без тях снимките няма да бъдат това, което са. Много благодаря на всички, благодаря на моето семейство, което това беше с тук и видите, сме подкрепили. Благодаря се! Благодаря, професор Стойков, че приканите всички отново да се обезсмъртим заедно.
изключително усмихнатия, позитивен Костадин Кръстев Коков, който държи златна игла за най-добрия фотограф на 2016 година. Как се чувстваш с нея в ръце? Втори път. Много съм щастлив. Наистина, аз искрено да ви кажа, не снимам за да имам награди, но те пък сами започват да идват. Така че... Но да го правиш със сърце, сигурно. Точно така, да. През изминалата година, всъщност, за която държа наградата, съм работил много. Страхотен календар за визаж направи. Да, наистина много хубави снимки, много хубави моделки, страхотна работа на целия екип. Работих много с любов към работата си, към хората, с които го правя, и смятам, че за това тази награда е в мен. Пожелавам още много такива. Страхотен спектакъл направи на този червен килим, на този подиум тук. Така ли преминава един снимачен ден? Изключително много хора, изключително много суетене около един модел за един голям кадър. Дори това нищо не е. Обикновено, разбира се, това са стъпките, затова и ги показахме леко комично, с танцьорките. За закачка. Точно така. В ролите на гримьора, фризьора и стилистите бяха момичетата от Балет Фейм, за което много им благодаря, че дойдоха да помогнат. Общо взето, дори вкарахме и селфито, което няма моделка, която да не си прави на фотосесиите. Така че, ми надявам се хората да се усмихвали. Кой беше кадъра на последна? Кадъра го направихме преди няколко дни, за да може днес да го представиме на хората. Желавам още много такива кадри. Следващата категория моден гримьор наградата ще връчи миналогодишния и прекратен носител на приза Златни игла Кирил Чалъков. Моля господин Чалъков да заповядва на сцената. Той е носител на Златна игла 2016 в категория моден гримьор. Ще връчи господин Христо Турчев, изпълнителен директор на Балкан Театър. Господин Турчев, заповядайте на сцената и разбира се, професор Стойко. Вие просто трябва да се спите при нас. Моля господин Христо Турчев да обяви името на победителя в категория моден гримьор. Носител на златната игла 2016 година в категория моден гримьор е Лиза Мапона. Елиза, микрофонът е ваше разположение. Добър вечер на всички. Много благодаря на Академията за мода и на всички, които харесват и оценяват работата ми. Много благодаря на колегите, с които работя и съм толкова щастлива и вдъхновяват всеки път. Благодаря ви. Елиза, покрай общата снимка, Сим Бърчев, Турчев, Сим Чалъков, професор Стойков. Гримьор на годината, госпожица Елиза Попова. Първо поздравления. Как се чувствате с златната игла в ръце? Ами, много съм щастлива. И много благодаря на академията и на журналистите, които са гласували за мен. Просто беше супер удоволствие за мен. И сега да държа тази статуетка, за мен е чест. Всички питам, повече боде или повече краси? Тоест, отговорност ли е или венец за това, което сте направили? За мен мисля, че е венец. Пожелавам ви още много такива венци. Искам да попитам, когато се станете пред едно лице, вие сте като пред бял лист, нали така? Какво ви вдъхновява в първия начален момент? Ами не бих казала точно, че съм като пред бял лист, защото моя стил на работа не е по-скоро е да направя още по-красив човек. Аз го виждам красив, аз търся красивото във всяко лице и искам да го подчертая. И така, че просто ме вдъхновява всеки един
Новата тенденция при грима, и не само при грима, е колкото може по-натурално. Даже новата тенденция в грима е едва ли не без грим. По-трудно ли се постига един такъв ефект на натурално лице? По-трудно се постига, да, защото всъщност новата тенденция е как да изглеждаме по-млади. И когато кожата ти е по-свежа, гримът ти е по-лек, тогава наистина изглеждаш по-млад. И всъщност, спомням си, бях на воркшоп на един гримьор, който казваше, че в Холивуд в момента всички са луди по това да изглеждат млади. Не диаманти, не пари, просто искат да изглеждат млади. Така че този тип грим, този стил, прави това нещо, просто освежава лицето и го прави да изглежда по-млад. От какво се вдъхновявате и за какво мечтаете? Вдъхновяваме всичко. Аз от всичко мога да се вдъхновя. Мечтите? Мечтая непрекъснато. Мечтите ми се сбъдват, от което съм много щастлива. Беше сбъдната мечта, сигурно, която държите в ръцете си, нали? Да, сега мога да кажа да. Желавам ви успех и още много такива сбъднати мечти. Благодаря ви. Деня рейтинг на категорията, която отразява силния старт в модата. Началото, когато творческият талант изпъква ярко и дава заявка за бъдещи професионални успехи. Разбира се, това е категорията най-комфортно дизайн. Наградата тук ще връча отново миналогодишния победител в същата категория Кристина Ангелова. Моля Кристина да се прави на сцената. Питате на победителя в категорията най-добър млад дизайн, ще научим с госпожа Галина Маринова, председател на управителния съвет и главен изпълнителен директор на банка ДСК. Моля госпожа Маринова да се повяда с нас на сцената за награждаването, както разбира се и професията на Мария. Моля ви, госпожа Маринова, да обявите името на победителя в категория най-добър млад. Уважаеми дами и господа, Златна игла 2016 категория най-добър млад дизайнер печелят Теодора Спасова и Йоан Гълбов. Моля Кристина Ангелова да връчи стъпетката Златна игла на Теодора Спасова и Йоан Гълбов. Сертификатът на Академията за мода ще връща професор Владимир Стойко. Тази награда е изключителна чест за нас. Ние сме повече впечатлени и изненадени, разбира се. Искам специално да благодарим на Академията за мода на професор Владимир Стойко. И разбира се, още повече да благодарим на нашите семейства, които непрестанно в тези моменти са до нас. На нашите близки и приятели, които са ни подкрепили винаги. Дебют на годината, млади дизайнери, модна къща Менуар. Как се чувствате с златната игла в ръцете? Изключително щастливи и горди от тази награда. Тя е голяма чест за нас. Повече боде или повече краси? Отговорност ли е или по-скоро венец за това, което сте направили? Повече амбицира. Повече боде значи, за да преследвате още цели. Тя и красота не е нещо, което ме притеснява. Видяхме много интересна колекция. Градска готика или? Нека да определим като една земя на неопределеността. По-точно бих така се изразил. В тази земя на неопределеността има борба на доброто и лошото, черното и бялото и малко сиво. Тоест има и нещо средно между всичко това, така ли? Не, това е хармония между ахроматичната гама на това, което може да се види с простото око. Нашият червен акцент в колекцията, то е най-натуралният цвят. А защо
беше този акцент пък с закритите лица? Какво искахте да покажете? Че в 21 век хората искаме ние да покажем и да се замислим, че личността на човек на моменти не е нужно да доминира пред облеклото, пред цялостната му идентичност като човек. Тоест, облеклото е само една част от него, но не е нужна идентичност. За какво мечтаете и от какво се вдъхновявате? Вдъхновяваме се от всеки живян момент. Той ни провокира с всяка случка. А всъщност мечтаеме да имаме амбиция и възможност за реализация все по-голяма. Пожелавам ви и успех само нагоре! Всичко добро! Кулминацията тази вече е за категорията дизайнер на годината. Наградата ще връчи миналогодишния победител в тази категория, театрален носител, приза Златна игла, дизайнерката Софи Борисова. Моля! Кой е дизайнер на годината, просто научила господин Мирослав Печев, собственик на фирма Состо, изключителен представител на кафе Лаваца за България, Сърбия и Черна гора. Моля господин Печев да заповяда на сцената, очакваме и вас, професоре. Господин Печев, моля ви да обявите на победителя по-близо от микрофона с радио. Дами и господа, носител на Златна игла 2016 категорията дизайнер на годината е Светослав Кучаков. Моля се вие Борисова да връчи статуетката Златна игла на Светослав Кучаков. Сертификата на Академията за мода ще връчи професор Радомир Стойков. Само по-близо ми, моля. Какво да кажа? Първо, разбира се, искам да благодаря на Академията за мода и Радомир Стойков за тази огромна чест. И още повече, наистина е вълнуващо, защото, както повечето от вас знаят, аз работя с него в България и знаете, че има хора в България, които следят много кариера на творчество. И прави още много концерта за мене. Разбира се, съм благодарен на бизнес партньора Гери Обанка, без който тази големия победител на вечерта, дизайнер на годината. Как се чувствате с златната игла в ръце? Ами, чувствам се чудесно. Невероятно. Да бъдете оценен не само навън, но и в България. Какво е чувството си? Ами, точно това, както и казах и преди, всъщност за мен е още по-важно. Понеже когато излезнете от, както аз излезнах от България, нямах идея, че има толкова хора в България, които следят моята работа и които се възхищават на моята работа, и за мен това е много важно. Lemons on.
прекрасна колекция, наслада за всички сетива. Видяхме и монахините, и кардинала, и папата. Пожелавам много-много още такива вдъхновения. Гордост сте за България. Благодаря ви много.